Cristo, Maria e un turista via. Птичка на одной линии. Второ място Бонка Попчева Кодока, първо място Полин Балева.
Está bien. Трето място Елена Георгиева, Стамбулински. Второ място Райдра Стамбулински и първо място Гичме Елена Ставен. Награждаване в категория 50. Трето място Панко Панчев Неверанче Стара Загора. Трето място Мирослав Радев ЦСКА. Второ място Томчо Павлов Илинден. И първо място Ангел Рашков Колокан. Награждаване в категория 55. Трето място Щиляна Клески София. Трето място Иван Харко Бойни Сбор Клефа на Гюрище. Второ място Иван Дълбачев Неделовче Стара Загора. И първо място Иван Бишкаров ЦСКА. На интернет сайт. Награждаване категория 60. Трето място Богданов Спарта. Трето място Марин Вълчев Гаврово. Второ място Стоян Бодуров Бойни спортове Панагюрище. И първо място Стоян Делчев Содокан.
Възраждаване в категория 66. Трето място Йорданов ЦСКА. Трето място Димов Ставен. Второ място Стоян Петров и Ринген София. Първо място Виктор Атанасов Левски София. Моля, премиера на Костович.
Ne, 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 ne